Програмата Playmakers представлява една хубава програма с Дисни герои, която е предназначена за момичета от 5 до 8 години. Много хубава програма, защото запознава малките девойки и им дава една първа любов към футбола с много забавни игри и много приключения. Още от първите тренировки се събраха близо 20 момичета, които да тренират и да се запознаят с началните фази на играта. Те се запознават чрез приказките и чрез забавление. Моят любим герой е Елза. Смелата Лаяна. Ариел. Русалката малката. Мики Маус. Елза. Рапунцел. И Мики Маус. Програмата се различава от това, че първо тя е достъпна за всички момичета, които желаят да се запознаят с футболната игра. В програмата на Дисни тренировките с малко по-малък интензитет, няма толкова големи натоварвания за децата. Насочени са повече към обща физическа култура и запознаване с топката, нейното движение. Защото е забавно да играеш в футбол, намираш нови приятелства, забавлява се и просто е много интересно. Харесвам много футбол, защото имам нови приятели, запознаваме се. Харесвам футбола, защото сме по отбори и то не трябва никой да страхува, защото там се забавляваме и се запознаваме с нови приятели. Защото е забавен. Да, обичам да играя в футбол, защото спортът е здраве, а този спорт учи на дисциплина. Дисни са създали тази програма, за да може да достигне до най-малките деца и от ранна детска възраст да запали любовта към спорта и специално към футбола в тях. Защото напоследък УЕФА много държи на популяризирането на женския футбол в целия свят.